Здравейте, скъпи приятели! Аз се включвам, за да ви покажа най-накрая, да ви представя, както аз я наричам, тежката артилерия. И в буквален, и в преносен смисъл. Това е Strong Joints and Bones, добавката от цели 1040 грама на прах. Една от най-добрите артикули, един от най-добрите артикули в серията за кости стави на Gigi, като в нея естествено е класиката в жанра, която е в почти всичките, т.е. той е във всичките съответно артикули като формула, само че в някои от тях има добавена хиалуронова киселина и също така колаген. Тук обаче имаме метилсулфонилметан, деглюкозамин, морски хондроитин, естер С и босфелия. Това чудо е наистина тежичко. Виждате, че самата опаковка е доста голяма, висока, широка, въобще доста си тежи наистина. Има си включена мерителна лъжичка вътре и сега искам да ви рецитирам самата концентрация, която съдържа в една мерителна лъжичка. Значи, метилсулфонилметан 1200 мг, деглюкозамин 1125 мг, естер С цели 245 мг, морски хондроитин 245 мг и босфелия 75 мг. Точно, коректно и ясно. Тази концентрация е направо убийствена. Тази добавка е изключително подходяща за развъдници, които имат кученца от, да кажем, от средните нагоре породи, за да може да им се даде необходимата нужда от подходящите съставки за по-добър и правилен растеж на костната структура. Така че, дами и господа, имам малко бройки от тази добавка. Който желае, може да се свърже с мен и веднага му я пращам, знаете. Това е за сега. Всичко хубаво, лек и успешен ден и слънчев най-вече ви желая. Чао!